Небесата разказват за Божията слава и твърдта разгласява за делата на ръцете му. Ден на деня предава слово и нощ на нощта разкрива знание, без говор или думи, без да се чува гласът им. Техният зов се носи по цялата земя и техните думи до краищата на света. В тях е поставил шатър за слънцето. И той излиза като младоженец от брачните покои. Радва се като юнак да тича по своя път. Той изгрява от края на небесата и шества до техния край. От топлината му нищо не може да се укрие. Законът на Господа е съвършен и запазва душата. Разпоредбите на Господа правят необразованите мъдри. Предписанията на Господа са справедливи и веселят сърцето. Заповедта на Господа е ясна, просветлява очите. Страхът пред Господа очиства, пребъдва навеки. Разпоредбите на Господа са истинни, справедливи са всички. Те са по-желани от злато, от много чисто злато. По-сладки са от капките на медената пита. И твоят служител е предупреждаван чрез тях. В спазването им е голямата награда. Кой може да осъзнае своите грешки? За онези, които не съзнавам, освободи ме от вина. Опази своя служител и от умишлените грехове, за да не ме обладаят. Тогава ще бъде непорочен и чист от тежка вина. Нека думите на устата ми и размишленията на сърцето ми да бъдат благоугодни пред Тебе, Господи, моя защита и мой избавител.